през Пето ТВ. Здравейте, бъдещи пътешественици, и добре дошли в канала ни. Ние сме Жеси и Ицо и нашата голяма страст от между многото са пътуванията. Ние живеем в Испания и в този момент на пандемия, както добре знаете, е много трудно да се планират пътувания. Това обаче не ни пречи да обикаляме тук на Иберийският полуостров. В днешното видео ще ви разходим набързо в най-големия град на област Астуриа, Хихон. Понеже разходката ни беше спонтанна, не очаквайте да видите всички прелести и забележителности на този океански град. Но за малкото време, което бяхме, ще се опитам да ви разкажа за по-интересните неща, които може да се разгледат при една скоростна визита като нашата. И без да искам да ставам досаден, ви подкарвам да оставите един лайк, който на вас няма да ви коства нищо, но за нас е от жизнено важно значение. Абонирайте се и разбира се за канала ни, ако все още не сте го направили, и отбележете тази малка камбанка, за да сте информирани за всяка наша нова публикация. А сега се настанете удобно и изгледайте видеото до край. Драги приятели, днеска сме в град Хихон. Какво може да се види за няколко часа тук? Сега ще разберете. И без да губя излишно време, започвам с това, което ние направихме и видяхме в Хихон само за няколко часа. Както ви казах и преди, минаването ни през града беше абсолютно спонтанно и нямахме никакви предварителни намерения да посетим някое специално място там. Тази неделна септемврийска сутрин не беше много трудно да се намери място за паркиране, като се има в предвид, че обикновено в неделите малко по-големите градове все още спят. Оставихме нашата кола много близко до стадиона, където между другото е пълно с бяла зона за свободно безплатно паркиране. В голяма близост до него също така има много впечатлителен голям градски парк с изкуствени водни езерца, пълен с лебеди и друг вид птички. Нашият преход се концентрира с преминаване по централния плаж, където се виждаха активно спортуващи ранобудни хора. 8 часа сутринта е, въпреки че сме във времена на COVID, това не пречи на хората да направят сутрешната си разходка по плажа. Знаете ли, че много малко испански градове имат такъв голям плаж, точно в центъра на града? Да, Хихон е един от тях. Плажът Сан Лоренцо е един от най-известните в Асторианска област. Той се намира в заливът на Хихон и е с горе-долу километър и половина дължина, обграден от широка крайбрежна алея. Разходката ни от единия до другия край не отне по-малко от час. Беше голям релакс да гледаш в тези ранни часове на денят семейни възрастни двойки, разхождайки се по пясъка, или току-що събудени сърфисти, влизащи в студените води на Атлантическия океан. Студени бяха, ледено студени, повярвайте ми. Знам защо, но ми се струва, че септември е идеалният месец, ако решите да обходите тези местенца в област Астурия. Следва бърза обиколка на градчето, за което ще ви дам няколко алтернативи, какво може да видите, какво може да направите за няколко часов престой тук. И докато ви показвам тези кадри от преминаването ни по крайбрежната алея, искам да добавя, че въпреки, че няма да ни видите никъде да лапаме сладко нещо вкусно в Хихон, е моментът да изпробвате традиционалните астурянски гозби, като местната бобена ихния, ел качопо или пастел де кабрачо, измежду големия избор на вкусоти в Астуриас. И ако решите да навестите Хихон с вашите малки деца и разполагате с малко повече време, два от плановете, които мога да ви дам, са разходка в ботаническата градина или посещение на тукашния аквариум. Всички, които правят също пътя до Сантьяго, не забравяйте, че през Хихон минава северния път. С
След краят на плажа Сан Лоренцо имаме едно леко изкачване, което ни води до този интересен градски парк, откъдето между другото се разкриват прекрасни гледки към залива. Ето този монумент е, може да се каже, поне така от бързи поглеждания в интернет, е символът на града. Какво означава? Ето тук долу ще ви напиша какво означава. Тази статуя, носеща наименованието Елохио дел Оризонте, е най-специалното място в града. По принцип, не изглеждащо нищо особено на пръв поглед, казват, че ако застанеш в центъра му и затвориш очите си, ще разбереш за какво става дума. За да преминем Хихон, така да се каже, набързо, ми отне малко повече от час и половина, но без много бързане. Да преминем основната ивица на плажа, на основният им плаж Сан Лоренцо. Връщането ни ще мине през Стария град, така че аз смятам, ако нали, решите да направите няколко часа от посещение през Хихон, чрез 3-4 часа може да задоволите абсолютно очакванията си. Ако ви харесват видеята, които правим, ще се радвам, ако ги подкрепите с един лайк и разбира се, да се абонирате за канала ни. От паркът Елохио дел Оризонте може да слезете до центъра на града през най-старият риболовен квартал Симадевия. Тук определено се личи, че времето е спряло. А тази старинна сграда е общинският съвет на Хихон. Можете да хвърлите един бърз поглед на спортното яхтено пристанище и разбира се, да си направите задължителната фотосесия за Instagram или Facebook пред името на града. За да се върнем до където бяхме оставили нашият автомобил, ни позволи да пресечем централната и административна част на Хихон. Нашата само няколко часова разходка, която спокойно мога да заявя, че беше доста продуктивна, не позволи да видим основното от столицата на Астуриа. Вие какво мислите? Оставете в коментарите интересна забележителност, която сме пропуснали, а и други местенца, които са ви впечатлили в област Астуриа. Надявам се видеото да ви е допаднало и дано съм успял да ви докосна поне малко, за да вдигнете едно пръстче нагоре за един лайк в знак на подкрепа. Това беше за днес, приятели. Не пропускайте да се абонирате за канала, където всяка седмица ще вкарвам интересни видеа от нашите пътешествия. До скоро и се пазете! А тук може да хвърлиш едно око на моите по-стари публикации.